Здравейте хора! Днес ще ви разкажа за моят университет в Милано, какво научих, какви са моите впечатления, и какъв е кампуса и какви предмети учих. Хайде да започваме! Учих в Нова Академия ди Беле Арти, още позната като НАБА, в Милано, Италия. Първата година имахме обучение, което беше смесено, наполовина онлайн и наполовина на място. Въпреки това имах чувството, че винаги съм онлайн, дори да съм на място, понеже бяхме с лаптопите, с телефони и винаги бяхме свързани заедно с онлайн групата, които си бяха изцяло от вкъщи. Предметите, които имах първата година, бяха доста интересни и различни един от друг. Имах AutoCAD, който аз вече бях научила преди университета, но е важен за всички първа година, които трябва да се научат да чертаят на 2D програми. Имахме история на дизайна и на модерното изкуство, което беше супер интересен предмет. Учителят умееше да ни хване и просто да ни задържи вниманието върху часа, върху това, което той говори. И винаги ще остане с мен една история, която той разказваше толкова интересно и въодушевено за един банан, който е залепен с тиксо на стената. Това е произведение на Кателан и просто е останало в съзнанието ми и никога няма да се изтрие. Имахме също така рисуване. Там учителят ни беше много хиперактивен и винаги имаше енергия и се опитваше да ни събуди, понеже винаги неговият час беше в 8 сутринта. Имахме фотография като друг час, който беше моят любим всъщност първата година. Там имахме и теория, но имахме и практика и практиката беше супер приятно. Също така имахме като задача да бягаме из Милано и да снимаме всичко интересно, което видим, което също беше много забавна задача, защото просто се въргаляхме из цяло Милано по земята. Част по технология на материалите първата година не беше много от любимите ми. Там имахме за финална задача да разглобим 3 предмета и да опишем всеки един предмет, нали, всяка една част от този предмет, от какво е произведена и как е произведена. Имахме моделиране. Този час аз наистина не го харесвах, но много други го харесваха. Там сме плели кошници, правили сме маски от папие-маше. До друго, което се сещам, ходихме до другия квартал да търсим глина. Марги, say hi! От тази глина после имахме за домашно да направим 3 пъти диван. Най-омразен час беше лаборатория. Там се научихме как да чертаем технически, как да режем пенокартон. И също така правихме сешуар 3 пъти. По интериор сме правили макет на Le Corbusier. След това имахме за финална задача да направим проект за малка къща на колелца, която, нали, е мобилна. По продуктов дизайн първата година имахме задача да си изберем състезание, в което да участваме с още един човек. И ние си избрахме състезанието на Барила за нов вид паста. Ние готвихме постоянно, събирахме се и наистина пробвахме как ще изглежда в реалния живот тази паста, когато те я направят, понеже ние не знаехме 3D софтуери все още. Следователно заложихме на нашите знания по готвене. Учителят ми много хареса идеята за това състезание и всъщност даже финалният ни срок беше на моят рожден ден,
Следователно, ние сготвихме тази паста, която бяхме измислили и на рождения ми ден в час ядохме паста. Към края на първата година имахме по продуктов дизайн да направим лампа, която разбира се съвети. Следователно, трябваше и да се учим как да свързваме ток. Втората година имахме в час по интериор да правим дизайн на къща или каквото си харесаме в изоставеното село Патемуш, което е в Алпите. В случая ние мисля, че правихме вертикална ферма. Любимия ми част беше Райно, който е за 3D моделиране. Имахме Райно интериор и Райно продуктов дизайн, като по продуктов, разбира се учихме как да моделираме в началото и по-скоро предмети. А втората част на Райно беше интериор, където вече слагахме сцената как ще изглежда заедно, нагласихме светлини, материали, текстури и така нататък. Но мога да кажа, че това е един от часовете, в които научих много и много се радвам, че имах и записах. По изложбен дизайн, какво стана там? Там се прибирах да карам изпита наново след лятото си, защото ни сложиха в групи с хора, които не сме работили досега и тези хора почти наистина не работиха. Следователно, 2 момичета трябваше да правим почти целият проект сами и накрая не ни хареса оценката за всичкото старание, което бяхме хвърлили. Следователно, ние си направихме проекта наново, който беше за художникът Алберто Бори. С продуктов дизайн имахме да правим лампи отново, само че този път те не трябваше да са произведени наистина, ами трябваше да упражняваме нашите 3D способности и да ги изработим в 3D като колекция. Въпреки това, по време на нашето проучване за тази лампа, използвахме истински материали, разбира се, и в нашия случай тя беше направена от рециклирани бутилки, които са стъклени. Следователно трябваше да си пинем вино през този месец от нашата работа и след това да счупим тези бутилки по някое време. Yeah, also that. Oh god, look at this. Имахме също така графичен дизайн и communications, който си мислех, че ще е доста интересен за мен лично предмет, понеже аз много обичам да се занимавам с социални медии и като цяло мислех, че ще ми допадне. Но в случая ни сложиха в група с 7 човека. Какво значи това? За толкова години от тяхното преподаване предполагам, че не са се научили още, но когато сложиш 7 човека заедно, поне 4 не работят. Друг интересен предмет, който имахме, беше социален дизайн, където трябваше да разрешим няколко социални проблема в нашия университет, като единият от тях беше връзката между италианци и чужденци и защо няма комуникация между двете групи. Та измислихме проект, в който двете отделни групи ще си комуникират, но без реално да говорят, защото това беше най-голямата пречка в случая. След това работихме по един проект за мигранти в Кашина Кокания, която се намира отново в Милано, и трябваше да работим по тяхната дърводелница и да измислим как те ще изкарват пари чрез нея, което беше доста приятен проект. Имахме Awareness Design. Този предмет беше малко странен, но полезен според мен, защото научихме как да използваме натурални съставки, за да създадем накрая продукт. В случая ние използвахме кафе, агар-агар и още други съставки, от които направихме жачи за кърпи. Guys, our table is ready! Последната година имахме накрая Technology и Fab Lab, като 2 часа, за които направихме един финален общ проект. Там учихме за чиповете Arduino и също така за това как да съставяме чертежи за лазерно рязане на дърво и за 3D моделиране за отливки, които вече споменах, че сме използвали в друг проект. И ние, нашата група, измислихме, понеже всички едно време сме в детската градина, сме си играли с бобови зърна, които сме отглеждали да станат цвете и така нататък.
Искахме да създадем нещо насочено към тази посока, като накрая измислихме да вземем Arduino чиповете, които се програмират, да светят в различни цветове, за да индикират на децата кога трябва да се полее цветето и дали е окей. През третата година, нашата финална година, имахме доста по-малко предмети, като един от тях беше Cultural Anthropology, което е антропология с една дума, но там беше главна теория и главно статии, които трябваше да четем. След това имахме Technology of Materials, където разбирахме за доста интересни проекти, които са направени, които съществуват и как да вземем от тях и да ги интегрираме в нашите проекти с повече естествени материали и по-интересни материали. Имахме също така Light Design, където трябваше да съставим планове осветителни за интериорно помещение, което е доста важно за един интериорен дизайнер. Интересен проект през последната година от моето образование беше в частът по Urban Design, което е градски дизайн. Там имахме да преобразуваме влаковата станция, гарата с една дума, в квартал на вили. Финалните ни часове бяха Career Development и Thesis, където Thesis беше интериорен дизайн и реално беше нашата дипломна работа, която мина много приятно. Накрая имахме голяма книга от 300 страници, които съставихме по време на фазата на проучване, 2D-та, 3D-та и накрая имахме и макет. А по Career Development изготвяхме нашото CV и портфолио и се учихме как да пишем. Финала ще спомена как всъщност се завършва в университета и това е да изготвиш дипломна работа, която после се принтира на книга. Имаме 3 копия на книгата и след това представяш своя проект пред жури. Накрая отиваш и си дърпаш лентата с името от сградата, понеже те закачат на фасадата на сградата всички завършващи и ти трябва да скачаш, за да откъснеш своето име накрая. За кампуса мога да кажа, че има доста плюсове, не са много минусите, като да започнем първо с минусите. И това е, че лятото е изключителна и адска жега. И също така целогодишно в компютърната зала е много горещо. В столовата почти никога няма място, понеже не е достатъчно голяма според мен за всички тези ученици. Има едни ужасни табуретки в някои от стаите, не във всички, на които е супер изтезаващо да седиш 3 часа. Както казах, плюсовете са много. Сградата е доста интересна. Има и история. Самата сграда преди това е била изследователски център, където са произвеждали ваксини. И също така, поради тази причина не могат много да пипат самата фасада, но примерно слагат нови и модерни луга из целия университет. Зелената площ в средата на двора е уникална. Там винаги седим, за да обядваме, да си починем. Даже си правим пикник, когато има примерно 2 часа между лекциите. Също така имаме библиотека, имаме компютърни зали, както споменах. Има стаи за учене, които са само пригодени за това. И още много лаборатории, които в зависимост от специалността може да използваш. Също така е чисто и оборудването е горе-долу ново, но дори да не е, гледат да го подобрят. Едно от любимите ми неща в университета е, че можеш след обед да си вземеш аперол от кафетерията и да седнеш на големите каменни пейки и да си го изпиеш на слънчице. Бих ли се записала отново в НАБА? Не съм сигурна, но за всички тези 3 години ми беше доста приятно в университета, запознах се с доста приятни хора, учителите ми са уникални повечето. Също така като съвет бих дала да не вярвате на всички тези
компании в България, които пробутват образованието в чужбина или по-точно, нали, тези частните университети, защото не всичко е така, както на тях им е обяснено и както като цяло е обяснено, защото когато отидеш и всъщност виждаш, че половината неща, които са ти обещани, когато ти постъпваш в този университет, те не се случват. Като, примерно, това, че университета има супер много връзки с много компании, те ще ти намерят работа, ще ти дадат стаж и така нататък. Това университета не прави нищо и просто ви дава една платформа, в която може да се регистрирате, нали, на университета платформата и да намерите, примерно, един стаж, защото се постват на 2-3 месеца по една обява в вашата сфера, но този стаж ще е неплатен. Организират се workshop-ове, където можете да се запишете и единственият начин да направите всъщност вие някакви връзки с тези компании, които участват и да работите заедно по проект. В случая получавате, след като се запишете и ако успеете, нали, получавате от 2 до 4 екстра кредита, които всъщност ви трябват за да завършите. Така че също другия съвет е: направете си допълнителните кредити по-рано, а не последната година, защото тогава ще ви е, според мен, по-натоварено и няма да ви се мисли за допълнителни кредити. Въпреки всичко, аз съм доста доволна от 3 години в този университет, но пак бих казала, учете се сами и който има желание, ще успее и ще намери начин.